Намираме се на булевард Стамболийски, пред KFC-то. Точно тук за тъгла е магазина на Ендолан, така че следайте ми, ще видите за какво става въпрос. Елата на всички, намираме се в магазина на Ендолан. Страшни неща, най-добрите цени. Ето, примерно последния модел на Ендолан, който пристигна. Аз съм също с това. Убиец. Да видим още какво има. Други моделчета. Имаме едни страхотни Ендоланки. Много изчистени. Много газарски. Стейк, може да си джиткате спокойно по улицата. Може вечер да си излезете. Направено готино лого, автентично. Тая обувка е страхотна. С нея, ако скачате 20 см, ще скачате 1,20 м. Има страхотни якинца. Страхотни якинца, тотално изчистени на Ендолан. Също така в магазина мога да намерите, въпреки че не мога да намерите за лято супер удобни, различни, супер удобни джапанки. Нали искате да се като всички други гадни селени, които ходят с някакви гадни джапанки, имате си Ендолан, може да се бъдете готини и на плажа, не само на баскетболното игрище. Има всеки вид, има даже тия са много измамнически кецове. Ако се чувствате измамник, да въверче, трябва да имате и такива. Нали, истински филм. Ето ми филм пачински. За всички, които се изявяват като сводници, има директно може да се направят да са много готини. Страхотни модели, просто няма какво да си говорим. Ако искате да сте в крак с модата, ако искате да сте готини, това е. Може да си купите само долнище, само горнище, комплекти. Тук бяха играчите на Ендолан, се разписаха. Big Baby, Duke Tango, основател на отбора, Go Get It, Пол човек Асасин. Видим какво още има. За зимата има прекрасни суичачета. Аз съм с едно олдскулче. Има нови моделчета, готини тарикатски. Палките се убият. Какво му плащаш? 30 кинта. Нищо му плащаш. Става вече като излезеш само некъде вън едно кинта и си ги пофукал. А това е Ендолан. Излизаш с стил. Нали? Тарикатите знаят къде е местото. Пак ще повторя, ако някой пропусна началото на филма. Стамболийски 30 тук KFC отстрани, в пряката знака Ендолан се вижда такъв, даже и Лондон ще го види. Съм си взел Ендолан чорапчета. Майка му стара. Так, кеш. Супер готина материя, не ви запарят кръчето, базовигадо е готино. Какво ще ви покажа? Панелчети видяхте, кецо видяхте. В магазинчето тук има на мечока албума. Само 5 кинта има предпоследната далавера на хората от гетото. Демек аз и моите хора и още една друга далавера пак. Последната далавера и нови албум пак ще го има тук само за 5 кинта. Не плащате. Касетка не мога ли да я преслушам? Та касетка искаш? Та касетка за теб има още касетки, нали? Вземи враточка, преслушай. Ако имаш къстфон, разбираш. Ще намерим. Така че не бъдете балоци. Давате в магазина на Ендолан. Тук хората са много готини, ще ви посрещнат, ще ви предложат най-готини неща, които са за вас. Най-готините кецове, ленти, фанелки, така че да сте номер едно не само на игрището, по улицата, дискотеката. Това е Александър Стамболийски 30Б. Не така беше булевард, да, точно така беше булевард. Идвайте и очаквайте скоро специалните оферти от Ендолан, които ще изкочат